October 30th, Исак with a smart toy. Това ни е любимата играчка за блъскане и тряскане, ще издава звуци. Ето го алигатора. Криеш ли го, мамо? Да, едно. Къде е алигатора, мамо? Я виж. Я виж. Ай. Браво! Браво! Клап, клап, клап! Толкова голям ли, мамо, ще станеш? Исак, къде е алигатора? Вау! Айде, мамо, бутай го. Дай, айде, дай пак да го бутаме. Дай, айде, да, ма не може само да го хвърлиш и той да тръгне. You're demolishing everything on your way there, I know. Yay! Wow! Oh! Това не е ньо-ньо, а е алигейтър, мамо. О! Кажи алигейтър. Мами, къде е алигейтъра? Йей! Мами, дай алигейтъра, мамо.